Има един човек в държавата, който работи денонощно. Лети насам натам с самолета, открива магистрали, дава интервюта и на всичко отгоре събира и всички негативи, независимо, че се съсипва от работа. Ако се чуете за кого говоря, ето вижте, Борисов. На никой не му е мила държавата, само аз и ГЕРБ се гърчим. Ей, колко много се гърчи този човек, бе. За да видим как преминава този грандиозен гърч. При мен е премиера Бойко Борисов. Премиера. Не! Аз те моля, нищо да не казваш думи, филми, сцени, пази си ги за други. Аз те моля, филми, сцени, пази си ги за други. Нищо не искам да казваш, Трифонов. Премьер ли съм, премьер ли съм, майор ли съм, генерал-майор ли съм, това няма никакво значение. Добре, как сте само, кажете? Как да съм? Как да съм, като ме гледат? Не съм добре. Що? Не съм добре. Притесняваме. Кое? И се притеснявам Доналд Тръмп да не стане президент. Що? Защото тогава няма да съм вече аз най-големия цирка жив в политиката. Е, за това не притеснявам. Аз те моля, нищо да не казваш. Филми, сцени, пази си ги за други. Бре, що смятате, че само вие са гърчите сега? Що па не? Само па вие са гърчите. Естествено. Ето, никой друг не са гърчи, никой друг не работи в тази държава, само вие и ГЕРБ са гърчите. Чайте ме, Трифонов. Ама защо? Не е ли очевидно това нещо? Какво е му очевидно? Не е ли очевидно това нещо? Аз ритам футбол, играя тенис, да. Развъждам каракачанки. Да. Това да не мислиш, че е лесно. Лесно, ами, лесно ли? Лесно ли? Ами, не е лесно. Гърчи се по цял ден. Да. Освен това си имам ферма. И това отделен е такова. И имам си ферма. Ще си направя една фермичка в... Това отделен. Освен това, господин Трифонов, че съм си направил тази ферма. И ще имам. И имам си ферма. Обаче, освен това, на седми, господин Трифонов, да. На седми, яко се изгърчих, най-яко се изгърчих на празник, заради празник. На кой, седми. Кой празник? Ми все пак беше Ден Победа. Чакай, Ден Победа е на 9-ти, не е на 7-ми. Ден Победа е на 9-ти. Ти на мен ще ми казваш кога е. Трифонов. Кобрата били на 7-ми, не на 9-ти. Ето Ден Победа си заварла. Та е! Ето празник. За Кобрата поздравявам го. Добре, вчера сте казали, цитирам. Какво съм казал? На тези, които така смело говорят за предсрочни избори, мога да им кажа да си прочитат за цар Соломон. Да. Кво имате предвид с това да си прочитат за цар Соломон покрай предсрочните избори? Соломоните причи. Соломон, кой е казал за предсрочни избори? Кой е казал? Кой е казал Соломон? Ми казал, аз затова дадох пример с притчата на цар Соломон. Коя кой е казал? Да. Ми казал, защото тя е много поучителна притча, да, за цар Соломон. Да. Цар Соломон срещал винето. И винето му взел скалп. Чакай, бе. Това не е оригинална питча, бе. Цар Соломон ще срещне винето. Къде е винето? И тогава винето му каза, гледай там и му свалил скалп. Гледай там и му скалпира. Чакай, бе. Кога чакам? Това не е... Бе, как да не е, бе, Трифонов? Това не е оригинална питча. Как да не е оригинална питча? И не е. Естествено, че не е. Това е моя лична трактовка, Трифонов. Чакай сега. Сравнихте и едно интервю. Да. Скандално. Скандалните промени в изборния кодекс. Да. Може. Круши, аз бери. Сравнили сте ги с. Да. Сравнили ги, естествено. Сравнили ги. Сега винаги така. Сравнили ги, да. Сравни ги, ако не си спомняш, с постановката на Много шум за нищо. Да, сравни ги, сравни ги, разбира се. Сега искате ли да бъда честен ли, Трифонов? Да. Искате ли да бъда честен? Добре, ще бъда честен. Давайте. Всъщност, промените, господин Трифонов, да. Не са като постановката Много шум за нищо. А за като какво са? За българите в чужбина, най-вече промените в кодекса са като постановката Още веднъж отзад. Е, това е. Добре. Е, това е. Какво става с кандидатурата за президент на ГЕРБ? Казали сте, цитирам, да. Ще намерим някой. Как така ще намерите някой, бе? Ме, така? Позначава това,
Ще намерим някой. Ми пената здравната министър, как я намерих? На кръстовище. А на някакво шосе. Ми, шосе, ами аз, например, вчера, например, господин Трифонов, да? Тръгнах да търся някой подходящ. Как, къде? Ми видях подходящ човек на един разклон. На разклон? Да. Спрях при него, викам, имаш ли 4-4 години? Имам. Как 4-4? Трябва да са 40, не 4-4. 4-4 да има. Той вика, имам. Викам, виж, имаш ли? Имам, даже две. Викам, молекулярна биология и психология, имам. Ми ти сега ми каза той, ще ме изпитваш ли или си купуваш от марулите? И направо... Значи не сте намерили човек. Напротив, господин Трифонов, намерих. Се вслушам в гласа на народа. Е, това е. С вас ли е страх от гласа на народа, господин... Как? А, извинете. А, оправете се там. Извинявайте, че взех някакви други такова, както и да е. Искам да кажа, господин Трифонов. Вие разбрахте ли ме какво каза? Аз като кажа, че се вслушам в гласа на народа, ще се вслушам в гласа на народа. Е, това е. Значи, вашето е страх от гласа на народа, господин Борисов. Да. Доказахте го това чрез референдума. Да, разбира се. Аз стих се за она лав. За майката и таковахте на тази приказка. Слушай сега, господин Трифонов, за референдума. Сега, този път, пак ви казвам, все пак е ток-шоу, трябва да правя смех. Се слушам в гласа на народа. Да. И за президент, че издигна Владо Стоянов. Защо Владо? Защото на последния матч народа какво скандира? Какво скандира? Владо Стоянов, президент, президент. Да. И затова ще го издигна. Да. И имаме идея за вице-президент. Кой? Григор Димитров. И що па той да е вице-президент Григор Димитров? Ми, защото никога не е първи, е за това. Добре, за финал да ви попитам. Ай. Какви са ви... Най-после. Бъдещите ви творчески планове. Да не ви говори някой нещо ви разсева. Не, никой не ще ми говори. Господин Трифонов, извинявам се. Трифонов. Да. Господин Трифонов, сега като мине, между другото, сериозно искам да кажа. Сериозно. Искам да кажа всички. Да. Като мине юбилея на Христо Стоичков, 50 години камата, ние с приятелите ми също сме решили да направим юбилей. Какъв? 30 години спашат.